Тази пролет то се завръща за един страшен 13-ти сезон. Тази пролет то ви чака зад ъгъла, по-жестоко от всеки друг път. Тази пролет то ще ви хване и никога няма да ви пусне. Пригответе се, защото всички ще умрем. Упс, мен! От смях. Като 2 капки вода. Любимци 13 от 23 февруари. По-нова.